Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest. И пичове, време е да слезем отново в оная пещера и естествено да ги разкъртим. Дадохте ми съвет да си направя брадвата с плата, ето направих я с плата, ще я паля, ще я пра каквото си искам. Така, преди това обаче да взема, чакай, искам да взема е така, да приберам малко снахчета. Капченца имам, да взема още мъничко, но така. Снакс, че, така. Такива бомбички имам, молотовки да направим. Така. Имаме възможно най-много. Повече не мога ли я правя? Добре. Да взема тогава още буз. Така, момент само. Добре. И трябва в самолета дима. Peace. Аз съм като някакъв, не го знам, бас изрода. Пиене... Аре бе, не искам да ям пиенето ми, дай. Капчета да не ми трябва... Пиене. Аз се напълних кенчето добре. Тук има буз, така... Още? Еми аз не виждам дима ми, давайте да ръшваме, направо да ги правя мазало. Не ми се вярва да успея да ги размажа от първия път, но... Така. Все още нямам бо, защото по-скоро имам боден, но нямам стрели, защото... Защото нямам тъпи пиленца. Да. Така. Да видим сега. Знам, че преди това няма нищо да някой. Учи, тук има вода, мога да се измия бързо, ако тирам нещо. Чудя се дали изобщо се качвам на това. Пак ли има извънземни, бе? Сезаме. Нищо интересно. Оф, пълен булшит. Още по-пълен булшит, така. Абе, дайте малко да ви увелича играта, така че не само аз да чум тия ужасни звуци. Малко така се. Ужасите, да, факт, добре. Парцали. Дай че... Е, няма да те убием, съжалявам. Там че искаш да умреш, ама... Така. Чур се дали да го чупа, маре после ще го чупа. Канибали ли чувам? Всеки пътищи... Здрасти! Брат, съжалявам, аз съм навътре. А, лак! Лак! Лакам компютър. Това не мога влезеш ли? Ретард. Така... Надявам се да не са се върнали канибалите, а те с тука глупости, дето ги чупих, надявам се, а да тук се пре. Мога пак да ги чупя. Или поне ту е тук. Те са, накъде бях? Добре. Някой ми каза да тръгвам натам надолу, ама пича... Да, да не искаш да си надолу. Оу, мъни, хиркам за... Я така. Пачки, босто, тачки. Ето за тук ми казахте. Но това не ми харесва. Знам, че го люшкам, ама това е гадно. Затова просто ще тръгна на другата страна. Знам, че там има много канибали, но все пак трябва да ги очистя и тях. Фак. Там беше, нали? Не, чакайте, беше. Добре. Така. Отваряме нашата книжка. И започваме да стоим лампичките. О, сериозно ли нямам такова сега, бе? Фак, добре. Палим. Да. А, тук е било, бе. Не е било на тук. Абе, май объркахме нещо. Абе, знаете, че май объркахме нещо. Аз предния път... Добре, скачих се. Ох, предния път не хванахме тук.
Айде тук на тук, добре. А там нещо място не ми хареса. А там е опасно. Значи това тук е много безопасно, ама... То двете места са опасни. Да, пали се. Пали! Кво ми угасна? Запалчице! Ох, свърши ми пъта. Абе, чекайте, аз нещо си изгубих. Какви са тия звуци, бе? Аз на тук бях, бе. Добре, предния път на тук хванах. А! Се струва това място променено. Защо така? Абе, не мога ли да навържа някого, бе? Я, така няма ли да държи повече време? Добре, бе. Нещо, това място не си го спомням така, както в момента го виждам. Защо всеки път нещо се променя, бе? Добре, предния път много добре си спомням, че слязох. Вау! Какво става с тази пещера, бе, пичове, нещо? Ох, това угасна пак. Няма ли някакъв... Quick бутон да го направя, да не го правя всеки път? Така. What the fuck? Играта се променя сама. Еми явно ще трябва да се мре. Амено. Дори ме. Амено! Тори ме! Искам да умра! Моля ви се! Чакайте, аз... А, предния път май съм хванал от тук. Твоите звуци! После се издавайте, изчакайте сега! Hello! Woo! Запушен съм! Аз съм запушен! Защо така, бе? Защо така, бе? Ай, батко, не! Къде съм? Нидей с лошо! Нидей, моето момче! Брех, те са много лоши, бе! Не виждам. Пали! Защо той с... Е?
Защо са толкова ОП? Не трябва да са по-слаби. Кури фалах ти в те мръсно. Ес, то се сгоря. Стана на пепел. Ох, то не можах да го... Получи много плат. Ама защо сте такива, бе? Тими, с какво си се забъркал? Ти малко не... Не го знам с кое това дете, просто... Точко! Ще се изгориш. Аз казах ли ти, че ще се изгориш? Ама те са някакви мега ОП! Те не умират! Драги праса 1000 пъти! Добре! Правихме се, пичове! След толкова много време бой. Не, накрая продължаваме. Аз тука не виждам! А, не! Аз тази вода няма да вляза. Пичове! Кажете ми, в тази вода има ли нещо интересно, защото аз няма да вляза, ей така. Просто забравете да вляза. Пред той си изкачва нагоре. Ей! Тя. Еми добре, мисля, че този рум го направихме тука. Мисля, че вече няма да имаме проблеми с канибалите в тази стая. Там ли? Песета? Добре. Сега откъде дойдох? Ако не е тайна. Плиз! Много съм зле в ориентирането. А ето тук. Dead bodies everywhere. А така. Ля-ля-ля-ля-ля. Ох, заклещих се. Ето много ме радва направо. Абе, аз не дойдох. Да. О, има и на тук. Охо. Кой там? Кожът! Изгнила! А, там не мога да мина. Не, не ми дава нещо, не знам. Пали, пали. Да, да, те какво? Ще се запомня на дупката. Да видя какво има там. А, what, what? What, за дъне на улица съм! Не! А, чайте, бе, това трябваше да се качи, бе. О, фак. Да. Забравих. Тези за някакво невъзможно и... Малко почивка, че героя ми е бавно развиващо флек. Много бързо се ури. Имаме армър, имаме всичко необходимо. Освен това мога да направим още малко армърче. Е така за всеки случай, така един че имаме много листа. Малко кръв са ми свалили, гледам. Дайте да хапна хапченце. Или четиш само, вау. Добре. Нека се възстановим и слизаме. Що за бога си оставяте мръсотията след тя да не е? Така... Hello, Димитри, please don't kill me. Аля-ля. Не искам да умам. Ама... Е!
Аба аз нямам стамина. Колко е дълбоко това, бе? I'm here. Багаж. Мърдър. Коя? Четка. Мога да поедисвам! А, чайте бе, това какво е? Така бъгна. Капченца. Ууу! Дали аз си много динамит обаче. Оле, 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 тук има... Тук има от абсолютно всичко необходимо. Уау. Мале, аз знаех, че тук има припаси направо. Чах още първия ден да сляза тук и да се напомпам. Някой ми каза, не слизай тук, ще умреш, има изроди. Ама, напротив, тук има припаси колкото щеш. Това моля го чува, бе. Та не мога. Мале, колко динамити, да на! Оле, боже! Ето, какво става? Красота, красота. Само сега да не ме чака някой там на изхода. Нали, няма? То няма на къде друга да се ходи, добре. Качваме се. Еми, мисля, че тази пещера направихме, то... аз не виждам път на къде друга не може да се стигне. Мисля, че сега трябва просто да обикадам и да търсим другите пещери. Але, сега ще ми падне много хънгра, май. Героя издава звуци направо. Абе, дароха ми се някакви нови, ама трябва да се отворя survival book, ама... Че горе. Аз даже спринтирам, малко съм нагъл, ама какво да се прави. Той герой е изморен и аз още дозор му давам. Така. Я да видим сега какво имаме тук. Господи. Бля, някой ти... Гадай, май. Ай, това тука. Добре. Ем, пичове, аз мисля, че няма вече абсолютно нищо интересно в тая пещера. И е време да напускаме, понеже... Ай, отворихме абсолютно. Не знам. А понеже знам, че има няколко пещерия, не е само една. За тази работа напишете ми в коментарите и освен това не забравяйте да лайкнете клипа, ако ви е харесал и да се абонирате за канала, ако сте нов. И моли чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!